Здравейте, днес ще ви покажа как да се направите ето е такава суничка. Така. Значи, сгъвате единия ъгъл така. Хоп. Така. Сгъваме го и го правим хубаво. Ето тъй. Ето. Така. Тъй. След това го обръщаме. И ето този правоъгълник, който се получава тук. Ето е този. Го сгъваме ето така. След това този го отваряме и правим така. Хубаво. Много хубаво. Тук няколко пъти да го мините, за да може да се скъса по-лесно. След това помолете някой мама или тати да ви го скъса е така. Ако сте го направили много хубаво, можете и вие. Хоп. И така. Това не ми трябва. И сега, нали, този ъгъл вече си го имате направен. Значи трябва да направите ето този ъгъл. Тук. Хоп. Така. Ето така. Хоп. След това отваряте и всяко ъгълче към средата. Към средата. Хоп. Това е. Така. Ето така. И последното. Хайде. Така. Така. Се получи квадрат. Обръщате го. И сега пак всяко ъгълче към средата. Хоп. Хоп. Така. И последното. Така. Обръщате и го сгъвате ето така. Тук да е равно. Така и хубаво оправяте ръба, за да ви е по-лесно да отворите суничката. След това отваряте и го сгъвате така. И тук оправяте ръбчето. Те го натиснете. И сега хоп, отваряте ето тези. Ето така. И готово. Ето сумничка. Хубаво да го правим. И така. Благодаря, че гледахте. И довиждане!